Аз свършвам вече. Здравейте, това е трети епизод на Creativerse. Всичко, дето сме се развили до тук, изчезна буквално поради някакъв апдейт и ще почнем наново. Чакай, Аз си играя тук с един Светло, вие го знаете вече, един Ицо. Ха, здрасти. Ами, какво ще правим сега? Чакай, Къща ще стигани. стане нещо, ало. Да. Ами аз имам материалите, че да почвам. Yes. Я нямам бат. Еми, ти сега влезна как да имаш. Чай сега ще ви разруша пейката. Не пипай пейката, не. Не, Ще пусна PvP-то, ще отрепа. Мали, не дей бе. Оле, Ицо, ало. Аз си смуча. Абе, прави го това, ще правим къща, бе, брат. Тука ли бе майна? Вие път тука майна ще ми. някой да ни баля дърветата. Опа, че го служих на грешното място. Абе, опари си тук всичко, дето си направил. Чакай малко бе. Абе, няма чакай. Айде, ай падай вътре. Ей се. Нима падна. Ай мани са бе. Ай готово. Абе, бе, деца, почваме къщата. Каква къща, аз нямам нищо бе. Абе, ние имаме спокойно. Имаш ти. Светло. Да, имам 17 дърво, окей. Къде отиде, бе? Ема, За дърво. Ама хубаво, аз отивам за гъбя за дърво. загъби ли? Чай да Къде последно. гъбички, бе? Къде гъбички? Абе, ей, чука, бе. Ела, бе. Гъбички! Си много бърз, бе. Мека. Стрицата. Оп, А, гъбички. Па, Една още. Тия са отровни, да знаеш. макя. Не Те са нищо не отровни. мутро. Абе, Чай не се съм събера. събирам дърво. Ми аз събирам от тук дърво. Що Какво си- правиш? Абе, не дай взима от... Абе, да ни балят ти дърветата до къщата. Абе, слушай, има си начин на събиране, дай откъде ти падне. Знаеш? Абе, да ни балят ти дърветата до... Ще та засмуча. Ще та засмуча и. Да, бе. Фу. Ще му кажа. Събере. Аз отивам да почвам да слагам основите. Светло, да тук, нали ти си архитекта. А, да. Я! Еми той учи за това, бе. Тъмън да Я! практика малко. Да нали учи за архитекта, бе. Или за какво учи? Да. За зидаджи, бе. Ей, Геодезия. Светло, зидараш, му викаме. не съм с геодезия, бе, идиот. Миско си. Мутни бе. С нещо друго. С какво е? С какво е? И той не знае. Да, няма. Ами добре, кажи с какво си, дай, споделя малко. Няма. Не споделям. Не споделям. Еми, лош. Какъв е то гущер тука бе? И ще... Не дей бе Привия. гущерите. Гущерите са неценни. Как да го ударя? Не мога... Цъкни таба и тогава го удари. Кой да цъкна? Да. Б. Т-А-Б. Табу. Едно Тапу. копче. Т-А-Б. Ага, и сега какво мога да Знаеш бия ли, така ли? знаеш какво ще направим? М? Това е тук ще го заравним. И почваме да строим отгоре. А, добре, чакайте, и аз имам вече му. Сте виждали аватар. С руса коса. С раница някаква бомба отзад. А, бягай. Ей, мангал. Аз съм супер красив, е. Страшен си. Виждам. Ще му мина отзаде. Стига, бе. Не баш, тук сега има малки деца гледат. Стига. Какво направи, бе? Това кой е? Да. Какво правите тук, бе? Развивам се. Виждам. Ситото отзад. Ела тука. Няма лошо. Аз ще му мина под водата на това. Охо. Ох, Вие тук ох, някакви модерни работи правите, мая. мига. Направо. Той е загубил Почваме къща, водата. стига сте бягали са, бе. Светло, идва тук да слагаме къща. Пепи, къде си, Пепи? Няма да валяме фейката, защото иначе... О, за тази пейка убиваме. Мани, не дей Аз така. забравих да кажа, 5 човека, където коментират, могат да играят с нас. Ще им И дам ехаме паролата за сървъра. прекалено много. 5 човека, които коментират първи, им дам паролата за сървъра и влизат с нас да играят. И в клиповете, че ги има, нали? Както си е. Кога ще стрим къщата, бе, бацата? Кой къща? Еми, Фу. кажи на Светло, той е архитект. Той Аре, бе, знае архитект Той е. е строя, бе. Архитект Светослав Лекин. какво- Стига, бе. Или там, като му беше фамилията. Трябва да го изрежа сега, заради тебе. Еми, сори. Стана известен, бе, за какво трябва да го режеш? А, Кажи те, бе. генето, ако искаш направо. 0-1. Няма. Стига, бе. Не мъкни. Мъкни, Хубаво. че някой ще го намери, ще стане лошо. Мани. Той без това не ни трябва да имам. Да. Въпрос. Абе, мани го това. Светло, не си чул нищо. А, не. Не, нали, ти си глух.
Това заваря. Да. Светославе! Леки. Чуй! Ай, сега и това трябва да го три. Леки. Ти Крем, кажеш, крембирче. Крембирчето. Опа, нещо оставих тук, че я си го прибера. Остави, бе. Да. Кой закопах под водата? Не съм аз. Ти, не, Светло. Аватара. не съм под водата. Како е? Ме ми изписва, че си под земята поне. Да, под земята съм. Къде отиди, бе? Его. Долу. Са в купания, къде? Мината ли, бе? Тук и мина си имаме перфектно. Ой, не мърда. Ей, тамън. Сега бегава, мангал. Това е син, не. Те сините То са е с предимство, то. бе. Сега си смукал, бе. Аз ли? Същия. Абе, чакай, не събере тук един някъде други. Добре. Ти крадеш, после него викаш мангал. Да, каза го черня. О, Цайцо. сад, Ми той е. сад. Сад мат. След това на клипа са сложил от уния рап батълите, дето правят и сега ще се викат всички Дед като му го каза, това ще го сложа човек, няма как. Това беше и за тапкат, не знам, най-голям. Да, направо се чувствам много. Не балай, не балай. Какво е? Ще имаме тук басейнче. Абе, Басейнче, малко басейнче. балай. Абе, Петко, я дай пак, бе, басейнче. Казвам, не дей балай са. стига. Абе, не дей балай са. Дай ми дърво. Дърво. Нямам дърво. Тук си имам 40 само. Не стига балай. Представя. Аз ти предложа го викни мицето. Да, направо. Не, бе, спирам, май спирам. Кой пошла да мрънка, че няма да играе. Чакай тази пейка тук да я събираме или... Не, стоя. Тук дървото го умавам. Пейката. Чуле! Чуле. Не дей. Това тук Не го ли ма? забележителност. Те тук двор. Това до къщи не го пее. Рада с 1000 купчета не дей балай. Купче! Малко купче! Малко копченки. Купче! Аз отдех какво салката ме викаш да го повторя. Абе, мани, бе, нищо. Кажи. Пробвай малко тракториче. Малко тракториче. Тракториче. Малко тракториче. Много съм добър. Мика. Мика. Трябва да Мика. Мика. Ай, хотати ми дърво, бе. Ами, къде си? Ето, забравях. Как изглеждаш? Аз бях свикнал на плеяр и сега чуда кой си разбираш. Да. Айде, влачи. То да видиш един такъв. Какъв шашав? Ако го видиш, не бой се родасти. Мани. Помогни му. Да, нали родасти. Родист. Опа, чакай. Къде отиде тебе, бацата? Пак ли ритуали ще правим с тия факли? Не се Че има. Някакви индианци, разбираш. Пичуе, къде отиде те, че аз ви изгубих? Пичуи. Пичуе. Пичуи. Пичуе. Пичуи. Пижу. Пичк. Пичк. Пички. Тя да махнем Сега тази слагам плюс 17 сензора ли го стига, брат? Бе, няма нищо, бе. Да има, не да. Така то не пречи. Ептен никой няма гледа вече. Малкото хора, дето бяха. Искаш да кажеш, че те гледат хората под 18. Така? Не, обратното. Добре. Ти дет съм ги накарал на сила да ме гледат. Да. Разбираш. Стига слага пъти, бе. То пък гей, той на една къща не мога да прави това час. Бидоня. Дай ми тук дърво само, за 10 минути съм ти на някаква къща с перяката. Да ще кажа, ще направя. Това дърво сега защо е тук? Ако му попитам. Бе. Абе, сега ще видите, бе. Тя да не е на 20. Това много хубаво си го измислил между Чай пада мина за тебе, Светло. Светло, това много хубаво си го измислил, сега ти казвам. Стига се резал пъти, бе. Кой режи? Светло, кой? Кой режи? Махам виртуалната пейка. Това пейка, бе. Не пипай пейките. Късно. Чакай сега да ги седим и да гледаме Твореца. Ходете за дърво, бе, умница. Ти Ще хода за... Ето тук почвам. Ето, режа. Ще записвам Светло как строи. Да, много забавно, бе. Ето. Това не се вижда всеки ден. Не, министър, между другото, хубаво си го замисля, тук само и не сте оби става перфектно. Това дърво тук малко пречи. Малко пречи. Малко. Ще го бутнем. Дали? Дали... Хубаво, това ще е за този епизод. Ако ви е харесало, харесайте клипа и се абонирайте за мен. Мерси, Петко. гледайте. Ходи прави сега нова.